Флагът на България. Флагът на България. Падна. Дай ти ще си за война. Ето тук го сложи. Да не пада. Какво е? Виж как го направи другата това. Не падай. Дай. На. Айде остави го да се сложи тук. Те колко красиво ще стане. Сложи го това. Не така бе. Обратно. Не така бе, Лили. Ето така. Така това. Това ще го качвам в YouTube канала ми. Ето. Тръщ. Чакай да го сложим. Чакай само да го сложим. Държим, давай. Давай, слагай. Слагай. С темпо бързо. Ето така, без да го... Колко е ама си го разорихме я. Ядеме какво мога да направим с това. Само ми трябва една... Чекай бе, стой. Става по средата и става това. Джабалан. Знаеш ли Алера Джабала? Не е честно. Махай го това. Махай. Това е ново. Така. Чакай, това е по-големо. Май тук сигурно ще падне.